И така, вече сме в ефир, мили гости. Време е да ви ги представя и на вас, уважаеми зрители. Това видео наистина провокира у нас старт на разговора преди да сме в ефир. Пепи Димитрова, позната на всички вас, чест наш гост като пиар експерт, политически наблюдател, и доктор Пламен Димитров, председател на управителния съвет на психолозите в България. Бивш. Извинявайте за грешката. Бивш председател. Ние спазваме мандатите. Да. Вие спазвате мандатите. Това, между другото, може да дадете пример на политиците в някакъв разговор и диалог по тази тема. Това е в кръга на шегата, разбира се. Диагнозата. Пепи, прости ми, но ще дам първо думата на доктор Димитров. Каква е диагнозата на това, което видяхме? Има ли диагноза изобщо, че и до там стигнахме с вас в предварителния ни разговор? Има или няма диагноза? Диагноза винаги има, дори да е благоприятна като прогноза. Прогнозата е мрачна, но това, което имаме, е едно нещо, заченато преди 9 месеца, се оказа с увреждания, които не могат да дадат жизненост на една уж договорена сделка. Тъй като аз не приемам архитектурните схеми, а пък вие имате кулинарни. На шиш се върти в момента доверието към политическата сцена, въобще, не само конкретните фигури. А иначе в социалната психология и в организационната ние имаме много ясна представа за това какво се случва при такава групова и партийна динамика. Да, има дисфункционалност, подобна на тази, която познават хората в семейства, които не функционират адекватно. Тя има ли някакво много конкретно хора... наименование? Да. Не използваме това, което клиничната психология използва, тъй като здрави хора могат да имат напълно разстроени отношения. Често пъти. За това ли става въпрос? Да. Те за това понякога търсят и властта, защото това е начин да защитно, компенсаторно да потушат тези свои проблеми и вътрешни, и да проектират сянката върху някой друг, да се разцепят на свои чужди, да поставят непрекъснато условия, в които ядрото е моя нарцистичен стремеж да задоволя властохолизма си и нищо полезно за обществото. Реално зад лозунги и демагогия стоят неща, които са патология от психосоциален характер, не психиатричен, да, клинично-психологичен. И така, наглед здрави хора, влизат в нездравословни отношения. Това, което знаем от изследванията на негласуващите, е, че те се отчуждават все повече. И много вероятно е, тъй като избори все пак някога ще има, дори да не са предсрочни, много вероятно е да се помете този изродил се грил, на който въртят обществото наши наглед евроориентирани политици. Добре, тук искам да кажа само, че ние се усмихваме, но говорим абсолютно сериозно и следим процесите и анализираме поведенческите така изяви на политическите лидери, защото се намираме в ситуация, в която и двете страни казват, че могат да се случат преговорите, че могат да се реализират мандатите, ама преговорите не са възобновени. Смях се в началото на предаването, за което се извинявам, но то наистина вече не знам какво да се каже. Чакат за среща, ама никой не ги приема. Денков каза, Борисов се крие от Петков. Че, да. Когато човек категорично вече не може нито да анализира обективно, нито да прогнозира, той започва точно тази също неадекватна реакция. Ние започваме да се усмихваме, защото вече са ни отнети всички логични неща, които можем да правим. Ние около 2-3 седмици се опитвахме аналитично, с някакви доводи, в някаква логика, да предвидим, да анализираме това. Така, хайде да си вляза в моята тематика. Комуникацията между двете страни. Да. И тя толкова вече няма логика. Тя може да е невротична, тя... Да. Живота. Но това е нещо, пък, което ние не сме експерти. Не ни се случва всеки ден. И в един момент загубваме и ние вербална реакция и започваме с тези усмивки. Но то може да е моменти на самосъхранение на самите нас като психика, за да се усмихваме, да не се разпалваме. Нашите партии в тази интересна конфигурация, констелация, да обогатим езика малко,
Макар че сделкаджийството е реално и властохолизма ги равнява, знаете, който с какъвто се събере, такъв става, и това се случи през тая бременност от 9 месеца, през която очевидно се развиха по друг начин невротичните процеси в нашата политическа реалност. Хората са скъсали много важна връзка с обществото. И това е пагубно, защото дори да изглежда, че нашите граждани са отчуждени и не участват, дори това шоу, което можеше да е едни много стандартни, вижте Германия, Италия в историята на техните коалиционни споразумения, много тих процес междупартиен, за да се излезе с резултата, когато той е готов и обсъден. Тук се търси тая публичност и пак към вас връщам, като че ли психодраматично на преден план излизат не само личностни истории, проекции на сянката, която политиците ни носят, а те имат много неизследвани недостатъци, които са тяхната вътрешна, интрапсихична и партийна сянка. Но какво още носят? Ми това, което може да се случи, е да настроят обществото категорично не в своя полза, да събудят заспалата вътрешно партийна критичност и евентуално революция, която заслужават поне няколко партии от тези. Да. И всъщност това, ако се случи, може да отвори пространство, както казват добрите политолози, за нови формации, за дори нови наскоро родили се играчи, дори те да са непознати, просто недокоснати от този грил, който в момента нашижвъртят обществото и създават антиполитическо усещане за безпомощност. Добре, Пепи, съгласна ли си и всъщност твоето виждане, твоя прочит за диагнозата, ако можем да продължим в тази риторика? Аз не смея да поставям диагнози, но това, което е моята... моята гледна точка е, че всъщност зад този стремеж към шоу и зад тази демонстрация на сила и оптиматум. И тази дума оптиматум ние чуваме отново, той нито един не се спазва. Тоест ние не разбираме каква е санкцията при неспазен оптиматум. И тук, ако върна малко по-назад, вече 2 години нашите политици не си държат на думата, заричат се и се отмятат. Защото да си спомним, ПП и ДБ се заклеваха, че няма никога да се коалират с ГЕРБ. След това го направиха. Така че нашите политици не си държат на думата, но ние като общество не налагаме санкции върху това. И в един момент те започнаха един към друг да се отнасят по същия начин и пак няма никаква санкция. Та за мен този... Така, видим стремеж към шоу програмата прикрива тоталното им безсилие. Ние много отдавна си говорим на политологичната сцена за дефицита на истинско лидерство в нашия политически живот. И в момента това безсилие се вижда в тази тяхна неспособност нито да вземат решение, така нарцистично и как се казва, паркирайки егото си на мястото, където му е мястото, защото аз не мисля, че някой може без его, но това его трябва да има ясно позициониране, докато тук то избоява едно его, друго его, т.е. много егота вече видяхме. Даже ако погледнем по-в детайли на втори план, един генерал Атанасов, ние го видяхме във вашия репортаж, който се надяваше да стане при една тихо така прехвърляне на властта да стане председател на Народното събрание. Затова той в началото беше най... Той спусна една реплика и наричам осмислено, умишлено изпусна. Спокойно за всеки ще намери място. Точно. По което не звучеше и продължава да не звучи особено... Но спомнете си, когато преди много години един Ахмед Доган каза в едно телевизионно студио, че местата, парите и властта в България се договарят, каква беше реакцията на обществото тогава? И през тези години колко ние по-толерантни сме станали към тези реплики, към подобен тип риторика от страна на водещите политически фигури. И може би това, което за мен е най-важно. Ние забравихме през последния един месец, че властта е инструмент за правене на политики. И започнахме да се интересуваме само от това,
кой точно ще упражнява властта. Тотално забравяйки, че това не е самоцел. От обществена гледна точка целта не е някой да има власт. Целта е да има кой да упражни политиките правилни за държавата и обществото. Това тотално го забравихме. Започнахме да се интересуваме от имена, от хората, от техните реакции, от тяхната воля, от тяхното желание за власт. Така че в момента всички сякаш са обсебени от тази това желание за власт и ние като общество, ой сега не ги санкционираме по някакъв начин, а дори не мога да си представя като общество каква ли идея за санкция бихме измислили, защото тази обществена енергия изгубихме. Ние всъщност надеждата от преди година и половина... В невротичните взаимоотношения има нужда от медиация и ще се намерят медиатори. Има Европа, има други фактори. Тоест Европа като медиатор, виждате... Би могло, ако са си на мястото, защото и при тях така невротични процеси отдавна. Казвате, и те си имат характер. Те за това не могат да налагат. Те писани, но не спазвани процедури, които да ограничат малко мафията на мафията. Та в тая посока има много какво да се направи, за да се представи на обществото една нова форма на мислене, защото в момента това изродено говорене няма нищо общо с едни реални преговори, които човек е виждал, кога са конструктивни и кога са невротични, симптоматични изблици и резил. Да разбирам, че втората част, която да се направи, разказвате за невротичността и изблиците, наблюдаваме в момента. Преговорите, за да се случат, това е стара психодинамична концепция от хилядолетия, е наблюдавана в обществения живот. Трябва да има два фактора. Минимално поне доверие взаимно, което е устойчиво и нараства. Къде го виждаме? И какво се прави за това? И другото е да има лист, по който стъпка по стъпка, както правят дипломатите, дори в най-затяжни преговори, да се изгради, ако не консенсус, то поне постъпкова линия, перспектива, кои неща ще се случат в дневния ред на обществото ни, защото призванието на политиката и политиците в нея е да поддържат дневен ред, който съответства на обществени интереси и създава сигурност, защото държавата, откакто съществува такава, където и да е, има първична функция да се грижи за гражданите си. Пак по темата, преди да върна думата на Пепи Димитрова, кажете ми, доктор Димитров, как се разчита този политически ход през чисто психологически анализ на конкретно лидера на ГЕРБ Бойко Борисов, който изпрати на тези преговори изцяло дамски състав и той не участва в тези преговори, доколкото сега е единия преразказ от страна на ППДБ, не си вдига телефона, не комуникира с тях вчера, пак казвам. Има история, в която Кирил Петков е чакал пред кабинета му да се срещне с него, ама не са се срещнали. Не знам дали е истина, пак го подчертавам, разпространяваше се от политически пиари във Фейсбук като снимка, но дали това е кабинета на Борисов, не знам. Така или иначе, обаче е имало такива опити. Да, риск е да привлечем дълбинната психология, каквато винаги е необходима, защото тя е като водата днес е световния ден на водата, да. Прониква навсякъде и има смисъл, защото сме 50% и повече вода всички. Да в тая динамика мога да му го кажа, ако го срещна или ако дойде в кабинета ми. Господин Борисов показва точно тая тревожност, кастрационна, която да изпратиш на преден план жените е една несъзнавана практика, която много едипови носители на комплекса практикуват в живота си. Това може да го видите на корпоративно ниво, в партиите. Виж, друго е да излезеш на стадиона и да се покажеш по-мъжки борбен с тестостерона. И всичките тези биткаджийства са щитове, които на преден план изнасят едни поредни бушони, е начин да предпазиш себе си, което е
егозащита. И господин Борисов има докторат по психология, така че нека прочете тази част, която има в христоматията за себе си. Това отдавна можеше да му казано от вътрешните структури, но виждате, ние имаме един процес в така психодинамичната социална психология, който обясняваме с друг защитен механизъм, невротичен, идентификация с агресора и вулгарния лидер. Аз имам друго тълкование обаче за това, че Борисов не отива на преговори с Пъпа. И то е неговото категорично нежелание да признае, че Кирил Петков е равен нему, т.е. лидер на голяма партия. То заради тяхната лична вендета. От времето, когато Кирил Петков... Когато Кирил Петков точно така го арестува и оттам нататък Борисов няма как да седне на една маса и в последния разказ на Борисов за това защо не сяда на една маса с Кирил Петков, той го преравни, хайде пак психологически малко да отидем към малко дете, което хвърля бутилки, чупи столове и се държи наистина незряло и заради това за него е неприемливо да стоят на една маса, но ние познаваме тази така мъжественост на Борисов от времето, когато той изобщо се появи на политическата сцена с кожения шлифер. Аз винаги видях е бил първи в тази път с роля. Клишката му членската от комунистическата партия. Нищо заяви, ново не виждаме в образа на Борисов в момента, между другото, като персона от това, което познаваме исторически. Той още през 2014-2015 отново изпрати дами да преговарят с реформаторския блок, когато бяха в остри противоречия. Така че не, при него ново, е доста, доста стандартно като поведение. Не се е родил още Ахил. Благодаря ви, мили гости, за това, че бяхте тук и че отделихте от времето си днес. Този анализ, който направихме с вас, ще се постараем да правим периодично. Може би е полезно самите политици да чуват в тази посока и за комуникацията, и психоанализата на действията, и за воденето на преговори повече от вас като експерти. Благодаря ви още веднъж. Реклама сега, уважаеми зрители, и след малко очаквам Андрей Янкулов от Антикорупционния фонд. Европейски магистрати искат проверка на България, забележете, заради тормоз на съдии, за изчистването на съдебната система на фона на политическата нестабилност. Ще си говорим след малко в студиото.